Здравей, YouTube! От доста време не сме качвали видеа в канала. Това е поради причината, че имаме доста работа и нямаме време да правим видеа. Но тези, които не следват във Facebook, знаете, че там гледаме да качваме поне снимки или част от бързи клипове, в които показваме по време на нашата работа как се случват нещата. Днес в видеото ще ви покажа как се шпаклуват външни ръбохранители, които са индиректно осветлени с помощта на кутия. Така наречената кутия е на марката Tape Pro. От ето тази част на гласите кутията вкарам да върви, съответно на гласите нейния нож. Аз съм я направил в равна повърхна, за да може да изхраним напълно самата лайсна. Това е вече финишна кутия, тя се служи само за дооправяне на шпакловката, която сме направили. Фугите ни са готови, остава да направим само окрайчването и вътрешните ъгли с корнер финишер. Да не губим време, сега ще ви покажа как става с кутията и след това ще затворим материала с нож. Затварянето представлява приглаждане и спасяване на самия материал от бокса с нож за шпакловане. Айде да започваме. Започваме от края, поставяме бокса в начална позиция, да върви плътно покрай ръба на лайста. За по-начинаещите тези боксове предлагат опция водач, който се закача тук на обувката, вади се обувката, закача се водача. Той опира по ръба на лайсната и контролира бокса ви да не излиза от ръба на самата лайсна. Но в случая вече ние това сме го правили хиляди пъти и на мен това не ми е проблем без водач да го правя. Ако някой даже иска водач за този модел кутия, имаме, седат ми вкъщи, може да не пише. Започваме от другия край и ще срещнем двете лайсни. Тук, където приключваме, натискаме спирачката и издърпваме. В случая моят материал свърши, сега ще презаредя набързо кутията и ще се върнем да довършим. Ето ни отново. Сега ще тръгна пак от самото начало, за да може да оправим самото спиране на бокса. Тук, където е края, натискаме спирачката на хендъла, дръжката и припълзваме бокса до началото на лайсната от срещуположната страна. Сега ще затворим материала с нож, модела е на Knauf. Няма нужда от голямо натискане, само да спластите. Обръщаме от другата страна. Така, лайста ни е готова, сега ще направим един трегер отдолу. Тук външният ни ъгъл е композитен на марката StrideFlex. Препоръчвам ги, те са едни от най-добрите на пазара в България. Започваме пак. Срещаме двата края. Така. Сега имаме едно леко задиране на обмазването. Това се получава, когато застане буклук тук на ножа от самата полимерна шпакловка. Ще се върна още веднъж да го направя. Вижте как има една черта от край до край. Може да не се вижда добре на камерата,
Но сега ще ви я покажа. Не всеки път нещата стават от първия път, да го знаете. Вижте каква масивна черта се получи. Даже са няколко. Минаваме втори път с бокса и ще затворим материала с ножа. Какво представлява хендъла? Това е телескоп с дръжка отзад. Това е спирачка. Тази спирачка заключва кутията, когато върви примерно човек с нея и трябва да спрете. В момента, в който трябва да спрете, натискате спирачката, за да може с спирачката да блокирате кутията и да направите плавно отлепене от площта, която шпакловате. Вече сме готови с минаването на лайсната. Затваряме материала с нож 40 см. Ако съм пропуснал да кажа за бокса, този е финишен бокс, 12 инча. Най-големият размер, който се предлага, е 14 инча. Но мисля, че при нас това е неизползваем бокс, защото ние масово правим цялостни шпакловки на гипс картона. Вижте колко малко материал събира ножа, когато довършваме. Това означава, че лайсата е почти изхранена, защото този нож е сравнително мек и следва терена. Но както казвам, този бокс 12 инча, той е финишен, той не е с цел да пълни и да изправя фуги или там лайсни, каквото и да е друго за шпакловане. Сега ще ви покажа отблизо как изглеждат нещата в завършен вид. Супер красиво, супер изчистено и супер правилно напълнено. Без никаква забележка по лайсната. Сега ще ви покажа и другия завършен профил, който е на индиректното осветление. Така. Това е, което имах да ви казвам за шпакловане на лайсни и ръбохранители. Ние го правим изключително бързо с помощта на тези боксове. Иначе това нещо, ако трябва да го правите на ръка, знаете, катерене, стълби, щуротии, скелета, ходене напред-назад и никога не може да го направите толкова красиво и толкова правилно напълнено. Сега, ако тези, които ги интересуват къде могат да си закупят такъв бокс, боксове, инструменти автоматични за шпакловане може да намерите в магазина на Mana.bg. Също така може да ги разгледате и от сайта и да ги поръчате онлайн. Знаете, ако за някой това видео е било полезно, споделяйте го, абонирайте се за нашия канал, защото започваме да развиваме канала ни в YouTube и видеята, които се качват там, те няма да бъдат качени във Facebook. Така че не забравяйте, абонирайте се за канала и харесвате, ако ви е било полезно видеото. Чао и приятен ден!